Какво да направиш, ако имаш акне по гърба? Акнето по гърба обикновено е сигнал, че организма ни е задръстен от токсини и по този начин кожата се чисти. Ако пък спортуваш, трябва да знаеш, че приема на млечни протеини, пота, те предразполагат към акне по гърба. Какво да правиш? Аз те съветвам да си направиш детокс на организма, също така добавката Liver Kidney на Organic India е много добра за прочистване на организма. Вземи си и измивен гел с салицилова киселина и гъба луфа на агива. Също така може след баня да използваш спрея Acne Care за гръб и след това пъпкотрепача на Шимани. Добре е да имаш един пъпкотрепач за лицето и отделен за гърба. Пъпкотрепача е доста наситен с активни съставки, така че ще ти помогне доста бързо да си решиш проблема. Сподели ми в коментарите дали страдаш от акне по гърба и дали ще пробваш някои от тези съвети.